Вие сте с програмата на Радио Русе. В студиото е Спасимир Димитров, директор дирекция Обществен ред и сигурност. Здравейте! Здравейте! Зимата ни хвана в зимния си капан. За щастие обаче Русе е един от малкото градове, които не пострадаха. Имаше обилен снеговалеж. Улиците обаче днес са сухи, проходими. Каква е ситуацията на територията на общината към днешен ден? Нямаме населени места, които са без ток, без вода или без пътища. Наистина при нас зимата не беше така, каквато гледаме в останалите части на страната, особено пред Балкана и Балкана. Бяхме предупредени. Аз от няколко години повтарям, че метеорологичните прогнози тридневните са абсолютно перфектни, тъй като спътниковата метеорология позволява това и гражданите трябва да се съобразяват с тях, както и ние институциите. Фирмите, които се грижат за снегопочистването, бяха предупредени и бяха проверени през миналата седмица за готовността им за посрещането на тези неблагоприятни климатични условия. И както видяхме, всъщност този сняг, който падна, своевременно беше извадена техника, която третираше пътните платна, за да не се създават проблеми с хлъзганията. Макар че някои от автомобилите не бяха оборудвани с зимни гуми. Не, че нямаше такива случаи, особено в първите часове, но бързо бяха овладяни. Проблема е дърветата, които, за съжаление, голяма част от тях още са с листа. Нормално за един сезон като есента е първо да има слани и тогава да има сняг, за да могат листата да опадат и по този начин да не се създават тези проблеми, които имаме в момента. Доста начупени клони, едно-две дървета, които бяха наклонени, но не създадоха някакви проблеми по-големи, в смисъл да има ударени автомобили или нещо подобно. Така че в общи линии тези 2 дни показаха каква е нашата готовност за зимата, която очакваме. Имаш ли проблем с паркирани автомобили в заминаването на техниката? Не, тъй като в момента няма толкова снежна покривка, която да принуждава автомобилите да паркират по пътното платно и те паркират на обичайните си места. Големия проблем е всъщност, когато е в истинската зима, когато снежната покривка първо е голяма, второ е продължително време и тогава много от автомобилистите паркират там, където има почистено место от снегопочистваща техника, което пък автоматически затруднява следващото преминаване. Това, че започва зимата по-рано, може ли да ни притеснява дали ще стигнат средствата до края на зимния сезон, ако имаме след такива валежи? Вижте, в край на краищата средства, които са заложени и организацията, която е направена, е за нормална зимна обстановка. Като казвам нормална за нашия град, който е традиционно снежен, за разлика от други градове, които така няма традиции в това отношение. Смятаме, че средства, които са заложени, ще са достатъчни, благодарение на по-добра организация и по-така стриктно следене на тяхното разходване. Освен това, обществените поръчки, които сме направили, са такива, че залагаме на все по-голям брой техника и все по-съвременен начин за третиране на пътните платна. В смисъл, постепенно премахваме вече от града и от републиканските пътища, визиран булевард България, няма да бъдат почиствани с пясък, а само с сол, която е обогатена с тази течност айс бигон, която подобрява нейните качества и намаля нейната ерозионна съставка, в смисъл да бъде по-щадяща към автомобилите. Знаем, че приоритет в почистването на града са основните пътни артерии, където се движи градския транспорт. Какво ще се случва обаче с кварталите? Като казваме приоритет, това не означава, че няма да се почистват и другите улици, както и тротуарните площи, и междублокови пространства. Приоритета означава, че всъщност това са пътните артерии, които се почистват първи, именно с цел да се осигури нормално преминаване на градския транспорт, като транспорт, който осигурява най-голямото придвижване на хора. По тези пътища всъщност не се движи само масовия градски транспорт, това са и основните пътни артерии на града, по които се движи основния поток от автомобили и затова е нормално те да бъдат почиствани първи. Тоест, по този начин се осигурява по-бързо транзитния трафик, който е през между кварталите, след което естествено започва да се почистват и събирателните улици на кварталите и по-малките улици, но просто това е в край на краищата въпрос на време, тъй като нашата цел е да обхванем в рамките на 3-4 часа целия град, но понякога
времето е такова, че почистването не е толкова ефективно. В смисъл, при обилен снеговалеж, особено съчетан с бурен вятър, много бързо след като премине снегопочистваща техника, така ефекта от почистването не се вижда и затова с обема от техника, тъй като по крайна краща не можем да искаме някакъв огромно количество техника, тъй като нито ние не можем да си му позволим като заплащане, нито фирмите могат да си го позволят като обем техника, който да чака само за такава тежка обстановка. В крайна краща съобразяваме се с възможности, които имаме. Нека да си пожелаваме една безаварийна зима, за да можем да се радваме на снега, а да не го приемаме като бедствие. Благодаря ви, Спасимир Димитров, за слушателите на Радио Русе.